сега, ако изпусне трета, ще го биеш ли? Ванка, ще дадеш и прогноза сега за старт? Прогноза няма. Давам му фото Савия, покаже колата, ако е здрава, ще има бинокъл. Бинокъл за кого? Хасково някой излизаш, има бинокъл, че няма как. Те в Хасково правят ли коли? Не знам, в София се прави, но ще предотвратиме тази цялата селска серия и ще дадем бинокъл. Това е нашето. Добре, благодаря ти за прогноза. Конкуренцията е сериозна, сложил си е каска и ръкавици. Не знам дали ще я направят, мисля, че не. Нищо, още един старт с техника тогава. Дано не изпусне трета. Карбоновата болта фиксирано, вратите са кухи и всичко е, това не му работи. Изпуска трета. Чакайте, ще прибера огледалата. Това филтър изправен ли? Извинявайте. Не бе, сваляме всичко. Ще гледаш в средното. В средното огледало ще гледаш. Значи, батко, колата е наварил. Да бе, вите. Колата е наварил. Прогнозите за старт с техника са оптимистични. Пакува и друга техника от Гърция, така че резервен вариант има. Утре ще има техника със сигурност. Въпреки че нашия доцент ще се справи и ще оправи и нашия. Още днес. Много ясно. Не, щом са дошли доцентите, значи нямаме никакви притеснения вече. А сега вече гената ще стартира. Вече има голямо напрежение. Да, създава се съспенс. Значи това, уважаеми зрители, не е бинокъл, това е телескоп. Само да вземем Ванката за коментар. Момент за да вземем коментара на Ванката. Ванка, това не се казва бинокъл, това се казва телескоп.